Отговорна хвърчаща коса. Окрутяването и не е проблем с професионално приглаждане на косата. Ново Science Smooth Relax с приглаждащ ефект. Окрутява косата професионално и я прави гладка като след фризьорски салон. А най-хубавото е, че мога да си го купя в магазините. На невероятна цена. Ново Science Smooth Relax. Професионална грижа на достъпна цена. А за професионална фиксация и гъвкавост. Новите стилизанти Science Fix & Smooth.